време за закуска. Ачма. Клепче, което е доста пукаво във формата на гиврече и се прави с масло. Вижте на концие. Много ми харесва. Много масло има, наистина много хубаво. Като питка, като погача. И вътре и с сирене. Имаше вариант да е с пиле, с месо, но с сирене е страхотно. Едно ядеш пукмани с масло. Това е място, което не работи след обяд, само за закуска и доста хора идваха да си вземат банички, закуски и всякакви такива неща. Турска баня. Хамам. Ох, хубаво беше да се напариш с гореща вода. После отидеш в друга стая, в която ти търкат, най-грубо казвам, кирта. Свалят всичко излишно от теб. След това нежна пяна, която покрива тялото ти. Мъжете и жените са разделени. Там не може да се снима, а това е релакс зоната, в която ми позволиха да снимам. Сложиха ми кърпа по този начин, налях си чай и сега ще релаксирам. Много беше хубаво. Чувствах се малко като дете, като момиченце, чиято майка му казва: изправи се, седни, обърни се. Точно така говореше жената и ме напуши много смях. Накрая даже изми косата ми, бях седнала на столче и се чувствах точно като малката Лора. Върна ме назад години, когато майка ми ме е къпала. Даже не си спомням това време, но някак си точно така усещам, че е било. Седни, изправи се, обърни, дигни ръката. Сега чай и време за релакс. Може да дойде човек в Истанбул и да не си достави това удоволствие. Хамам, турска баня. Чувствам се нов човек. Ще започна годината съвсем на чисто в прекия буквален смисъл. Беше прекрасно удоволствие вътре. Сега е време да хапна нещо, защото наистина огладнях. Сандвич с кукуреч. Кукуреч, за тези, които не знаят, са дреболики, овнешки в случая, черва, в които са убити всякакви други дреболики и се въртят на шишове, докато придобият златист цвят. Могат да бъдат поднесени по всякакъв начин, но много често в Истанбул са под формата на сандвич. Режат ги на филийки дреболиките, след това ги накълсват, има подправки риган, от лютия пипер без семките и какво още? И риган виждам. Зехтин, прясна питка, все още излиза пара, леко е студено. Накълсал ги човека много добре, виждам, че има и доматчета. Изглежда доста съблазнително и уха е просто превъзходно. А хляба се усеща като памук. И сега ще си гризна с много голямо удоволствие. Първата хапка беше почти хляб. Много е дебел. Вкусен, но дебел. Леко пикантно и някак сладни от дреболиките. Много е вкусно. Знам, че доста хора не харесват дреболиките заради силния им аромат, но когато са добре изчистени като тези, те са великолепно мезе. В случая е великолепен сандвич. Приятели, не може да си в Истанбул и да не изядеш поне едно кюнефе. Исках да е с каймак. Малко креща, защото има така шумна група близо до мен, но да ме чувате.
Няма как да си в Истанбул и да не изядеш. Благодаря ви, приятели, благодаря. Няма как да си в Истанбул и да не изядеш поне едно кюнефе. Разтечено сирене, хрупкав кадиф, лекичко е напоено с захарен сироп. Наистина много вкусен, супер калоричен десерт. На мен ми е любим. Топъл. Уха е на масло. Без това не може. Виждали се? Следва също нещо много любимо мое. Катмер. Тънки кори. В тях има много плънка от ядки. Най-често това е шамфастък. Отново с този превъзходен зелен цвят. Най-добре е когато катмер е с точени кори, като тези. Ще го придружа с турски сладолед, който се нарича дундурма. Ето го. Той е леко разтеглив, знаете. Може би много вкусен и млечен. Това ще е първото парче. И сега ще си го навия на руло. Тънки нежни кори, шамфастък, вътре има или сирене, или каймак. Не съм много сигурна. И е жесток десерт. Трудно бих изяла една порция сама. И от двата десерта, но те са вълшебни. Толкова много вкус има по всяка една хапка. И с този шамфастък. Наистина ми е любим. Например, Миро не му харесва много. Обичам баклава повече с орехи. Окей, разбира се, винаги има различна гледна точка, но на мен този зелен цвят на шамфастъка от Газиантеп ми действа просто пристрастяващо. Няма какво да лъжа. Тези кори, плънката, шамфастъка, сладостта и комбинацията между топлия катмер и студения млечен сладолед. Това е велико нещо. Турските десерти са ненадминати. Истинска наслада. Burma churros. Burma. Halka tatlı, Şam tatlı, burma. Halka. Okay. 1, 2. One. Okay. Much? 4 lira. 4 lira. Dört lira. 4 lira. Kaç para? 4 lira. Teşekkürler. Thank you. Teşekkürler. Bye. Друга улична храна. Навсякъде ги има. Халка. Пържено тесто. Много прилича на тулумбичка, но е доста по-хрупкаво и вътре по-малко е пухкавата част, така че не е тулумбичка, но е все пак, надявам се, познат вкус. Много хрупкаво отвън и потопено в сироп. Супер! Айде! Ма нямаме на кухня. Боза. Много обичам боза. В България целогодишно човек може да си купи и да пробва боза. А тук, доколкото разбрах, също е така естествено, но сезона и сякаш е зимата. Предполагам, защото лятото малко повече може да се вкисне. Тук се прави с булгур. Това е място с традиции. Не случайно дойдох да опитам боза, която е с много светъл цвят за моя изненада. Дори има консистенция по-скоро на крем. Виждате ли? В България бозата изглежда по различен начин. Интересно е, че боза се пие не само у нас, в Турция, боза има в Македония, в Румъния, в Киргизстан, в Албания и в много други страни. Тук е поръсът щедро с канела, което също е много за мен, и е ръсът с печени леблеби, но трябваше да отида да си взема от друг магазин, така че ще пробвам ето така. Без косата най-добре, нали? Леко е резлива и изключително приятна. Много ми харесва. Или харесваш боза, или не я харесваш. Аз обожавам боза. За първ път пробвам турския вариант и ми харесва, че е с канела. Спрямо българската, мога да кажа, че се различава не само по цвят, но тази е по-малко резлива. Много е някак пухкава и, както виждате, трябва да се яде с лъжичка. С леблебията сигурно ще е интересно. Почти
приключих с бозата, наистина е много добра. Толкова е вкусна и пухкава някак. И останаха 2-3 лъжички, а момичетата на средната маса имаха леблебия и ни почерпиха, така че ще опитам и с леблебия, която между другото е и запечена с канела, както и казвам тук така, се хапва боза. Боза, канела и леблебия. Това е класика. Много интересно с леблебията и леко хрупва. Супер! Много е добре. Много интересен вкус, защото е запечена на такава хлебна и се пасва чудесно с бозата. Никога нямаше да ми хрумне да комбинирам боза с леблебия. Още нещо, което привлече погледа ми преди да вляза в местенцето за боза. Ето тези жълти неща. Изобщо не знаех какво е, но вече знам. Това е халва, в която има сирене. В арабския свят е нещо популярно, у нас въобще не е. Има и топла халва, която пробвах онзи ден. Изглежда запечено между другото. Жълта и се точи сигурно заради сиренето. Много е сладко. Сякаш ям лукум и с много странна консистенция. Но ми харесва, усеща се доста масло. И да, малко е като лукум. Леко е разтегливо и много интересно. И доста сладко. Сладко и масло. Обичат да си огажат. Това е доста тежко нещо обаче. Много е тежко. Едва ли ще мога да изям повече от 2 лъжици. Макар че съм фен на сладкото и на маслото, разбира се. Това вече го знаете. Това ще ме да го ям 10 дни. Допада ми, но не е моето сладко нещо. Обикновената халва, която по нас е топла, а върху сладолед ми е далеч по-приятна. Макар че и в това има чар. За малко да изпуснем корабчето. Тръгва точно след 5 минути. Всичко е пребързано. Сутрин, напрежение, лъскат и обувките. В последния момент съм много доволна от резултата. Наистина са като нови. Йени геби, така казва човек. Сега отивам в азиатската част на град Истанбул. До сега не съм била там и ми е много интересно какво ще заваря. Има удобни транспортни връзки, фериботчета, които тръгват през 20 на минути от моста на Галата. Всичко е тук, горе-долу всички фериботи и можеш да си ползваш картата за градски транспорт. Аз използвам Истанбул карт, мога да ви я покажа. И съветвам всеки, който е решил да дойде в Истанбул и да ползва градски транспорт, да си вземе от нея. Аз я взех от автогарата и струваше 20 или 25 лири празна, което се оказа малко по-висока цена от обичайното, но се е тая. И после много бързо си я зареждаш с лири от едни специални жълти машинки. Има ги общо взето навсякъде. Всеки път, когато си в Истанбул, може да я ползваш, супер удобно е, наистина. Вероятно знаете, в Истанбул е пълно с много котки, на всеки ъгъл, всякакви. Охранени, неохранени, с медальони, без. Има и кучета обаче, те съжителстват доста сполучливо с тях. Кучетата са грамадни и винаги са някак в моите очи много важни, тръгнали на специална мисия. Това беше малко по-различно, още по-голямо, охранено и всички го поздравяваха тук. Явно е местна атракция, много е мило. Good fish.
докато търся подходящо място, което да прикове вниманието ми, попаднах на това магазинче, в което всичко е мед. Дори татуировката на човека е с такива символи. Би! Каза ми да не го бъркам. Мед с кисело мляко. Познат вкус, много вкусен мед. Познат вкус, обичан, сладко и приятно. Прекрасен мед. И киселото мляко е доста гъсто и плътно. Подбрал го е. Не е случайно. Сложи ми много мед. Не знам кога не съм яла толкова. В момента съм на пазара, който е недалеч от ферибота. Тук има всякакво разнообразие от храни, има много заведения. 10 сутринта в момента и повечето заведения все още не работят. Ресторанти има предвид. Но виждам, че се подготвят, защото до вечера посрещаме нова година и навсякъде има празнични украси. Там сложили се надпис 2022 и така. Продължавам с обиколката. За закуска супа. Тук е така. Исках да седна на някаква местенце, в което предлагат турска закуска, различни плата с мезенца и яйца, които са с чушки, но не намерих, така че вариант Б винаги е добре дошъл. Чорба. Гореща. Тази е с джуан, с бульон, който е направен от главата, от телешка глава. Има ориз и запръшка. И масло. Ухая. И е пикантна, между другото. Лимон, люти чушки, рукола и хляб. Супер закуска, много зареждаща. И сок от туршия. О, много добре подправена, пикантна. И с доста силен бульон. Такива супи обичам. Turkish coffee, very, very good. Very good. Yeah. Very good. It's true. It's best of Turkish coffee. Okay. Goodbye. Най-доброто турско кафе е тук, каза момчето, и аз му вярвам. Salep. Салеп. Çok güzel. Çok güzel. Good salep. Is davay good salep. Çok güzel салеп. Çok güzel salep. Bak gülüyor. Çok güzel. Tarçın. Таче е. Tarçın. С канела. Салеп. Тази напитка може да пробвате навсякъде из Истанбул. Гореща е. Прави се от брашно, от грудка на орхидея и се използва и за други неща. Слагат салеп и в сладкиши. Като горещ шоколад. Топъл, като горещ млечен пудинг по-скоро. И може да има и канела отгоре. Таче? Супер! Oh mis. С аромат на канела. Много е хубаво. Çok güzel. Много е хубаво. Yes. Juice from the... Yes, pickle. This pickle juice. Okay. Това ми е нещо много любимо. Сок от туршия или това, което е от туршията, от зелето на еве. О, жестоко е. Обичам го. И го поръчах леко пикантно. В такива магазинчета за туршии, освен че може да си купите всякакви маслини, туршии, зехтин, пекмез, подправки, може да си вземете сок от туршия. Много ме любим, особено така пикантно. Жестоко е. Истински антибиотик. На турски как беше? Чорбаса турша. Питах човека как се казва преди малко и вече 5 секунди по-късно не знам. Питай го. Няма пак да го питам, не. This чорба, what the name of this? Tamam. Turşu çorba. This. Turşu anlamıyorum. Ne oldu? Baksana. What's the name of the juice? Sorry. Turşu suyu. Turşu suyu. Turşu suyu. Много вкусно. Çok güzel. Туршия от джанки, такова нещо въобще не съм виждала. Направо са като бомбончета. Първо помислих, че са малки домачета, но са джанки. Супер интересно е като вкус. Пак са си крупкави като джанки, но са с вкус на туршия. Голяма изненада.
магазин за туршийки, много красив и с много вкусни и интересни неща. Има и много щандове, на които се предлагат всякакви мезета. Сега ще си взема готови студени сърми, има лозови сърмички, има кибе или кюфте, което е пълнено и с булгур, и пълнени чушки, пълнен пътладжан, много салати. Лозови сърмички, много ги обичам, малки, крехки и 2 пътладжана. Доста хора си взимаха сърмички и трябваше да изчакам на опашка. Ето ги! Постни и студени са доста вкусни. С много подправки. Ориза ми се струва малко алденте в тях. Не съм очаквала. Очаквах да е по-разварен. Освен сърмите, дома си взех и пътладжан пълнен. На много места има гирлянди от сушен пътладжан. Плънката е с аромат на чушки и домати. Има много ориз, леко пикантна е. Мисля, че има риган също. Нещо люто. Интересното е, че този пътладжан направо е като вестник. Изобщо не е жилава неговата обвивка. Бил е сушен, след това напоен. Както ние си сушим чушки, тук сушат пътладжани. Добро е! Лахмаджун е сред любимите ми стритфуд лакомства в Истанбул, в Турция. Нещо като турска пица, така му казват много хора, макар че е доста по-различно. Тънко тесто, а отгоре смес, в която има кълцано месо, зеленчуци и подправки. Запича се на пеш за кратко. Яде се с лимон и нещо свежо. Салат. И задължително с айран, даже с 2. Не си го разклатих, браво. Чудесно започват нещата. Все още е топло, но тук е студено и бързо изстива, така че действам. Капки лимон. Малко салата. Тя дава хрупкав елемент свежест. И се навива. Вижте долната част, колко е изпечена. И си яде така, на крак, стритфуд. Аз седнах, за да ми е по-удобно да говоря и ям. Много е семпо и много вкусно. Къщата на кълцано месо, подправки, топъл хрупкав хляб. Лахмаджун. Няма да ми писне да го ям. Само за няколко дни в Истанбул няма как да пробвам всички печива. О, дадоха ми горещо. Това е бомба. Измир бомбаси. Или бомба от Измир, в която има шоколад. Дадоха ми топла, махам опаковката. Ето сега ще разчупя. И потича шоколад. Съвсем малко тесто, а вътре много шоколад, който се е разтопил по време на печене. Течен, топъл. Сякаш топиш в разтопен шоколад с бисквита, но тя не е хрупкава. И е топличко в това студено време. Идеалната бомба. Усещат се лесници в шоколада. Силно шоколадовите десерти не са моето, но тази бомба много ми харесва. Тази част на Истанбул, Кадикьой, определено кучета са повече от котките. Даже има скулптура, направена на кученце, а пред него купичката му с храна. Друга
класическа улична храна в Истанбул. Кадикьой има на много места. Може да видите стъкленици, пълни с ориз, с нахут. Има разкъсано на конци пилешко месо, слагат си сос. Тази порция струва 20 турски лири. Има и люти чушки. Нахут, сварен ориз. Това е пилав с пилешко. Табук пилав. Горещо е. О, много е вкусно. Пилешкото е от гърдите, но някак си не е сухо. Когато бях малка, предпочитах пилешките гърди. Днес харесвам повече бучетата заради мазината, но това пиле е много добро. Хич не е сухо. Чушка? Много добре. Топла улична храна и много засищаща. Идеално е. Малко черен пипер по препоръка на Миро. Тези неща ги ядем двамата, да не си мисля, че аз изядам всички тези количества. Много е приятно с нахута между другото. Spicy classic Classic. rice. Okay. Okay. Here. Here, yes. Okay, sit down. But the small. Small. Okay. You pay how much it? Okay. Okay. Друго нещо, което човек трябва да опита е мидас ориз, пилав отново. Ето така ги продават, на много места ги има. Пробвам първо без лимон. Много е вкусно. Пресни миди с ориз, който има подправки. Оп, чупих малко черупката. Вижда ли се? Няколко капки лимон после. И може да се използва другата част от черупката, за да се загребе. Ето така, по прибор. Много вкусна улична храна. Ориза има доста подправки. Сякаш усещам дори карамфил вътре. Бахар, не знам. Много е добър. Ориза е пикантен. Пикантен като вкус, не толкова, че е лют. Даже въобще не е лют. Хладни повече. Но до сега не съм яла ориз, а преди малко хапнах пиле пилав. Но в крайна сметка нещата започват да ескалират, приятели. Дори аз, която толкова много обичам да хапвам вкусна храна, улична храна. Истанбул предлага толкова много. Има се вкус. Гюзлеме. Тънки кори, които жените зад мен разточват с бързи движения и малки точилки. Всъщност, големи точилки, извинявам се. Поръчах с бяло сирене и нещо като кашкавал, който да се разтече. И общо взето това е. Плочата е нагорещена, мятат разточеното тесто с пълнежа и пекат. Кори пълни с сирене. Топло и вкусно. Гюзлемето е познато и у нас, особено в черноморските ни курорти, на много места правят гюзлеме. Паница на тиган, без яйца, разбира се. Отделно има кисело мляко и може човек да си тъпне. На мен и така ми харесва. Наистина е много вкусно. Поръчахме и още нещо друго. Манта. Турска паста. Прилича по някакъв начин на равиоли, защото представлява паста, в която има плънка от месо. Обилно е полята с сос с кисело мляко. Отгоре има люто олио, има сумак и сушена мента. И сега нападам. Трябва да се яде с лъжица. Ще ви покажа и формата на манта. Тя е доста характерна. Като пакетчета. Само че... ето ги. Виждате ли? И трябва да се яде от всичко. От олиото, млякото. Това е храна за душата. Соса, комбинация с лютото олио, много прилича на сос за яйца по панагюрски. Пастата е деликатна, крехка. Просто порцията е
Огромна. Вчера посрещахме новата година, днес е 1 януари и тук е същинска лудница. Всички са ужасно гладни, а е 12:30 на обяд. Турската закуска е много богата, състои се от различни мезета, от яйца, наденички, много хляб, малко сладки неща. Ще видите след малко какво си поръчах. Беше доста трудно да седна тук на това място. В Каракьой съм, където бях и отседнала. И това е много популярен спот за закуска. Всички дни наблюдава хората, които закусват тук, но реших да дойда на 1 януари, когато всички са най-гладни. И е пълна лудница, но се доредих. Поръчах си на едно място, сега ми даваха номерче на масата и чакам да ми донесат това, което съм си поръчала. Междувременно веднага ми поднесоха черен турски чай и сега чакам храната. Нямам търпение да ям, защото вече съм доста гладна. What is the name of this? Labne, окей. Поръчах си нещо, което видях, че всички си взимат. Нали знаете историята за жабата? Та и аз така. Оказа се лабне с нещо зелено отгоре, което много прилича на билка или пък може би е водорасло. Има и зелено олио. Ще го опитам с любопитство. Дано е естрагон, дано е нещо такова. Хайде да нападам. Започвам с яйцата. Толкова обичам да закусвам с яйца, а отдавна не ми се е случвало. Мен. Турските яйца, които са запечени в хаванче, те са бъркани с домат, с чушки, поръча ги с сирене. Парче пръхкав хляб и си топвам така от саханчето директно. Все още се дига пара, но очаквам да има кой знае каква изненада тук. Близо е до нашия вкус също. Като супер вкусен мишмаш. С пресни домати и свежи чушки. Това са пържени къщета, вярвам, че са дроп или месо, всъщност да видя. Да, джегер, дроп с картофи, с лук, подправки имах за нос. Много е приятен, не е топъл, но не е и студен. Много вкусен. Домати краставици, пикантни маслини с сушени домати, сирене с любимия ми шамфатък и с дърма, на която тук казват каварма. И лабне, което е с това зелено олио и това листенце, което... Вау! Много е пикантно, сякаш е... Знаете ли, че колко много ми прилича на чубрица? Ако някой знае каква е тази зеленина, нека ми напише в коментар. Не знам името, бих казала, ако ме дадат се затворени очи, че е чубрица. Има доза пикантност в нея. Много ще ми хареса тогава лабнето с тази зеления, баница и каймак с мед. Каймака с мед го ядат по ето този начин. С геврече или с хляб. Взимат от каймака, който е супер маслен, мазен и топят. Как се точи? Леле, майко! Ще носи намазал филика с масло и мед, само че каймака е с още по-богат вкус от маслото и по-кремообразна структура. Вау! Турците знаят как. Страхотна е тази турска закуска, приятели. До после. Вау! Abi ben biraz sevindim kardeşim, kim öğreniyor? You're welcome. After. Just.
Много вкусно сирене има в Турция. Нямаше как да не си взема. How can I help spend your money? Best kebab. Адана кебаб. Много е популярен и в България, но когато си в Истанбул, в Турция, трябва да ядеш адана кебаб. Той е пикантен, кълцано месо на метален шиш, готви се върху дървени въглища, уха е превъзходно и нямам търпение да го опитам. Сервират го с хляб, с малко свежи зеленчуци, въглехидратна гарнитура и печено домаче. Лук, чушка има, салата, айсберг. Доста сочно изглежда, виждате ли чушките? Много е вкусен. Мазнината се е разтопила по време на готвенето и е вкусила цялата смес, която е леко пикантна и има вкусен аромат. Топло и много вкусно. Поръчах си ягнешки котлечета. Много ги обичам, а в България не се намират навсякъде, така че ето ги. Малки бомбончета, готвени на скара. А нещо, което се топи в устата. Лукум. Едно време имаше във всяка българска къща кутийка с лукум с рози. Знаете, ако сте горе-долу на моята възраст, ако сте по-младички, такива неща едва ли помните, но когато човек дойде в Турция, в Истанбул, сигурно задължително пробва някакъв лукум. И има най-различни, като форми, като цветове, като вкусове. Така си взех до този, който е с нар и шамфастъци, и още един път с шамфастъци и е беличък. Може би има нещо млечно в него. Нарочно не искам да ми го разрязва, за да го изям така. Вижте как се разточва. Харесвам тази консистенция. Има и розова вода. Съвсем леко се усеща. Много ми харесва. Еластичен е, ядките крупат и се усещат розата и някакъв плодов вкус. Айде, бе, браво, да. Приятели, в град като Истанбул 5 дни се изнизват супер бързо. Надявам се моето кулинарно приключение да ви е вдъхновило, да ви е допаднало и да споделите видеото с приятели и най-близки. Споделете също като коментар дали ви харесва уличната храна в Истанбул и кое ви е любимото нещо от нея. И също, кое съм изпуснала, защото при такова разнообразие няма как да покажем всичко само за 5 дни, нали? Абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили, за да пътуваме заедно в България и по света. И ме следвайте в Instagram и Facebook, за да видите най-актуалната информация около пътуванията ми. Това е Истанбул. Обичам те, обичам вкусната храна. Чао, до скоро! Аз съм Лора. Приятен път!